уважение. Проява на фейрплей, демонстрирана за първи път при коронацията на Литекс Ловеч. Аплодисменти за Верое, един симпатичен отбор, който уважава своя противник. И сега минута да пуснем балоните, за да приветстваме новия шампион на България, Литекс Ловеч! Силни аплодисменти за треньорът с най-много мачове и победи начало на Литекс. Донесъл в клубната витрина една шампионска титла и първата купа на България през 2001 година. През есента на същата направихме и първият си проби в европейските турнири. Ловешката легенда Ферарио Спасов. Петрович спечелил купата на България през 2004, а след това с него Литекс достига до 16 на финал в турнира за купата на УЕФА. Любко Петрович. Аплодисменти за неговия сънародник Милодраг Ешич, извел Литекс до националния трофей през 2008. Той отсъства, тъй като е ангажиран в момента със своят либийски клуб. Отличаваме и двама специалисти, които дълги години помагаха на старши треньорите в тежката им дейност. Спецът при работата с вратарите е Здравко Букарица. Шампиони Ангел Червенков. Аплодисменти за треньорът, извел ни до третата титла на България, Ангел Червенков. Както винаги Иван Славков иска да приветства Ловеч, на когото преди 10 години, когато връчи титлата, пожела 100 години да е шампион. Добър ден! Тогава пожелах, да, припомни ми, 100 години да сте шампиони. Сега пожелавам друго, по-често да сте шампиони. На добър път! Винаги остроумен и задовен Иван Славков Батето. Следващият отличен, няма нужда от представяне, не сме забравили, че през 95-та година той дори беше президент на Ловешкия клуб в труден момент. Винаги усмихнатият Валентин Михов.
paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crimes. И сега нека аплодираме легендарният вратар, донесъл ни толкова много радости в онова незабравимо американско лято. Един от най-добрите вратари в света по това време, сега начало на българския футбол, Боби Михайлов! Ти вършиш най-черната работа.